Постна гъбена яхния. Необходими продукти: 300 грама гъби, 1 глава лук, 1 морков, 400 грама белени домати, царевично нишесте, олио, сол, пресен босилек. Начин на приготвяне: запържваме предварително нарязаните зеленчуци до полуготовност, след което прибавяме доматите и малко вода и оставяме да ври около 30 минути. Преди да стане яхнията, посоляваме, прибавяме босилека и разбитото нишесте. Постната гъбена яхния е готова. Да ви е вкусно!